Изборният ден в град Пловдив премина изключително спокойно. Няма жалби и сигнали, които да са свързани с големи проблеми, с купуване и продаване на гласове. Нямаме такива индикации. Свързани бяха с дали да се допускат пълномощници с подписи, печати на пълномощните. Ние сме давали повече указания по телефона за това нещо. Ходили сме на място на няколко проверки. Няма жалби и сигнали към настоящия момент. Единствено даваме указания относно попълването на протоколите, тъй като очакваме евентуално да имат хората затруднения с отразяването на преференциалния вод. През деня имаше проблеми, свързани единствено и само с промяна на ръководства, не явили се членове, главно от една партия. И в общи линии сме заменили всичко, което сме могли, така че нямаме някакви индикации, изборният ден приключи спокойно.